От днес сутринта ученици и родители подаваха документи в обединените ученически общежития. Там всеки един седмокласник попълни заявление със своите желания. Първо писахме софтуерни науки с английски в математическата, след това хардуерни науки с английски пак и оттам нататък почнахме да изреждаме всичко останало, което има. Добре, защо точно математическа? Ами, защото до сега бях тук и искам да се занимавам с като цяло с компютри и с математика. Въпреки, че за втора година учениците могат да подават заявления онлайн, много от тях предпочетоха да предадат документите си на хартиен носител. Защото смятам, че така поне мога някак да докажа, че наистина се е случило, защото нали, може да се случи, например, да кажат, ти уж си го написал, пък всъщност да не съм го написал. И за да съм по-сигурна. Важни документи, които седмокласниците трябва да носят при попълването на заявленията, са свидетелство за завършено образование и оценките от матурите. За професионалните гимназии са необходими и медицински бележки от личния лекар. И помагаме им да си попълнат заявленията. Повечето въпроси са къде се намира номера, който трябва да се посочи в заявлението, как трябва да се запълнят редичките с предпочитаните училища. И това са въпросите. Много често си забравят медицинските бележки от личните лекари, които са необходими за тъй наречените професионални гимназии. Документи за кандидатстване в гимназиите ще се приемат до 26 юни включително. През седмицата това ще става от 8 до 17 часа, а събота и неделя от 8 до 12.